Здравейте, колеги и приятели! В поредния мастер-клас на постоянно действащия форум "Изкуството на комуникацията", един от основните акценти е върху ключовия въпрос как да създаваме и развиваме успешни брандове и съответно да менажираме техните стратегически комуникационни дисциплини, като пиара и рекламата в драматичния контекст на навлизането ни в епохата на изкуствения интелект. Какви предизвикателства, трансформации и перспективи се откриват в сложните взаимоотношения между изкуствения и естествения интелект? Живеем във време, когато брандът закономерно се превърна в знак и мантра за тотален успех, качество и предпочитание. Под знака на концепцията за модерния брандинг попада всичко – държави и градове, медии, политически фигури и партии, културни проекти и шоу, концерти, глобални хотелски вериги, но и малки къщи за гости, ковида и пост-ковида, Европейския съюз, НАТО, Холивуд и Боливуд и още и още. Същевременно, основните стратегически комуникационни дисциплини на бранда, като пиара и рекламата, внезапно се оказаха пред широко отворената врата на изкуствения интелект, зад която изкушават почти безкрайните възможности но дебнат и опасни капани в областите на мениджмънта и креативността. В дигиталната ера, където трансформиращата мощ на изкуствения интелект прониква буквално навсякъде, пред брандовете и техните комуникации изниква екзистенциалния въпрос: ще успеят ли да съхранят автентичните си корени на човешката си персоналност във връзките си с нас, хората, или ще се дехуманизират в процеса на технологичната си интеграция? Пред нас стоят няколко въпроса. В каква посока ще се промени фокусът в брандинга? Как ще се развива творческата му природа като едно от малкото, но най-важни условия за създаване на толкова търсената и очаквана уникалност? Гаранция за успех. Знаеме, че креативността действа като един от определящите маркетингови сигнали за силата на бранда. И в този смисъл, какво влияние оказва и ще формира върху пиара и рекламата, а и комуникацията като цяло? Какво да очакваме при формирането на трендовете в развитието на бранда, комуникациите и професионалните креативни бизнес платформи в интерсекцията между технологията и креативността? Какви са предизвикателствата пред така наречените брандове със значения, които за момента са не повече от 31% според изследванията? Или ако мога да ви представя известна алегория в проблематиката, само допреди няколко десетилетия се генерира екзистенциален проблем в дизайна. Дали само да познаваш необходимия софтуер не те прави дизайнер? Оказа се, че не. Творческата искра е от фундаментално значение, но софтуерът е от ключово значение за комплексното развитие на различните дисциплини в дизайна, които се използват и от пиара и рекламата при създаването и мениджмънта на модерни и предпочитан бранд. Колеги, приятели, дали ни предстои дигитален ренесанс или дигитална инквизиция, или ще успеем ли да открием златното сечение между тях? Очакват ни вълнуващи дискусии и прозрения, които засягат не само успешния ни професионален път, но и качеството на живот на нас и нашите близки. До скоро и нека брандингът бъде с вас!